Сега ще играем на тази игра с този нож. Аз не съм толкова добър, но аз от това време съм бил с оригиналния нож. Хора, може би да има реклами. Не знам. Защото... Може би, не съм казал, че ще има, но може би. Хедшот. Не забравям се. Мире. Аха, падай. Айде, заради вторите очи. Ух, да. Точно те е реклами си. Скоро още един път, когато ще излезне една реклама, но ще го направим малко по-бързо, да мине. Не гледам реклама. Може да купя нов ли? Да, може да купя. Но те брадвата ми макифи най-много. Yes! Точно ми се падна брадвата. Майка ми. Ох, ти бе, научно. Let's go. Ха-ха. Let's go. Искам да заклеща се на страна. Много лошо искам, но много лошо не мога. Много лошо мога да заклеща. Хора, може би сега, когато... Да, хора... Здравейте, тук сме. Добре. Добре. Тук как е жив? Let's go. Но съм целенето. Не съм много добър на целене. Ще го заклещя в земята. Заклещя. За малко го оцелих това. Рада се, че не то оцелих. Хора, здравейте, тук сме. Събирам за нов. Дори нет най-много ма кефи му е та брадва. Брадите нещо много ма кефят. Хора, знам, че в момента казвате, Иляне, как в момента си толкова карен от целенето, ма хора, според мен не толкова трудно, но аз просто съм тъмно. Аз там го целих, аз... Чао. Хора, здравейте, тук сме. Ох, мале. За малкото оцелих, рада се, че не те оцелих. Аз това нарушно го направих. Ако мислите, Иляне ще убиеш този човек, пак... Не, сега просто за забавност. Аз трябва да го убия. Знаете, че не трябваше да го ударя там. Аз дълго оцелиха в главата. Казвате ли, не там не е много добре ударенето. Хора,
Това дърво ма кефи. Да го взема ли? Ще го взема. Хора, здравейте, тук съм взех дървото. Това просто много ма кефи. Как го хедшотнах. Хора, съм изисках. Извинявам се. Момента му ми пишете в коментарите. Ляне, защо ga удари? Я удари. Хич не знам, за забавност. Трябва да ударя 500 пъти и няма да умре. Хора, се забавлявам. Аз просто се забавлявам. Си правя под съсече. Хора, здравейте. Сега събираме за някакви ножици. Но има кефят, но... Хора, ако искате, може да вземем. Хора, здравейте. Сега какво ще спечелим? Само хедшотове. Let's go. Точно излитам. Let's go. Много яко. Много яко. Let's go. Пак се върнах. Това е супер яко е. Така си хвалиш, що винаги лъра. Let's go. Let's go. То направо го разбих. Хора, здравейте. Всях как един е такъв октопод направо излитна. Хора, ако оцеля това съм мастера. Хора, ще го дам да умра. Хора, ако направя това шот, да оцеля там кучиката. Ето там, дето това е изгърмял. Трябва да лайкнете и да се абонирате на мен. Ох, no please. Хора, просто правя тук. Хора, ви кажа, тази игра много интересна. Ето, тук трябва да чупим нещо там. Хора, здравейте. Хора, ако го оцеля това, точно е там, ще трябва да се абонирате на мен. Хора, казвам ви.
Ако в момента, когато скокна го оцеля това, ако успя го оцеля на тази глава, ще трябва да се абонирате на мен. Хора, трябва да се абонирате. Трябва да се абонирате. Тая глава е убита. Аз това не съм го убил. Аз нещо без иска го убих. Абонирайте се и лайкните. Хора, здравейте. Пак сме тук. Нож правим нож. Моля да паним се тази браза или чука. Или то нож. Все пак изглежда добре, не е толкова. Как ти кажеш? Сиви. Ерия 50. Ерия 50. Кощи. Искам да стрема от тази. Съчия. Ще трябва да се бия с бос ли? Мире, бе. Стрелям те вместо те. Може трябва да се бия с бос. Аз открил взех това гранатомет, бе. Хора, това са OG. Хора, здравейте. То се го спомням. То беше супер труден то. Трябваше да удрям 3 пъти. Един том. Как един нож не може да ощупва с такова? Къв си, бе? Махна бухалка. Той е посилен даже от това. Хора, ако му оцеля бухалката, трябва да се абонирате. Толкова ударих 50 пъти, то не е умрял. Хора, в момента го пия в главата и умре. Трябва да се абонирате и лайкните. Ху-ху! Ха? Таги хедшотвам. Раз ще те убих. Хора, здравейте. Не, това ми изглежда гадно, но... Хора, сега ще си убия братвата. Хора, казвам ви. Ако в момента... Целия уния в главата съм OG. И ще трябва да се абонирате на мене. Добре, убил. Оцели го. Ма не съм казал кой. Така че... Да се абонирате и лайкните. Хора, вижте това е клавиатурата. Сам шашо. Майоя Франкайн. Хора. Просто беше реклама. Хора, обувам си брадата. Много ми кеф. Брада е комон. Хора. Ако оцеля той в главата един път и умре, ще трябва да се абонирате и лайкните. Ох, не ме, хора, поне коментирайте. Хора, не забравяйте да споделите това видео. На който си приятел. Хора, вижте. Аз студия играха така игра, аз направо ги пребих. Аз така правих като тях. Вижте, аз си режих патроните. Аз в момента е реклама, но аз правих ми също. Режих патрони на дрони. Гледайте. Знаете какво е хака. Е така да се държите и то също всеки път ще стреляш, но само за патрона трябва да си мъдаш това катаната. Това кремвираш ли? С...
Аз, когато оцеля някой, той веднага умира. Let's go. Ох, не трябваше да знаете къде го ударих това. Хора, моя целта е да играя игри, които мога да играя с ножове. Вижте, той има нож. Той е силен бед. Така че, сега ще видим когато се инсталира. Тук сме. Аз им път бях много добър на тая игра. Мисля. Тук направо заколвах всички. Дабъл кил. Дабъл кил. Дабъл кил. Никой не знае. Ха-ха-ха. Никой не знае кой я уби. Никой хич не знае какво са тия неща. Моля те се падне. Моля те не се падне. Скино. Ски. Хора, аз съм лъв. Аз съм добър силен убиец. Аз някой вай. Ха-ха! Направо съм мастър на тези игри. Нямаш представа. Ух, ние няма да включим това. Хора, тук сме. Отключих някаква кутийка, но ще не знам какво спечелих, защото не ми спис. Не бегай. Този... Това върви много по-бързо от мен. Америка. Здравейте. Бонус лево. Те направо идват към мен. Те не ме нападат. Бонус. Хора, никой не знае с колко съм добър. Дабъл кил. No. Така за кой? Още 2 мача и сме готови. И направо не мога. Хора, здравейте. Там са ми супер интереса. Някаква... Ух, не бе, моля те. Скам... Не мога да вярвам. Падна ми са скина. Падна ми са тоя скин. Този скин май е легендарен. Премиум. Ей, този е премиум. Ninja Assassin не. Ей, този ли? Те се отпочват от чики. Оф, майко. Здравейте.
А почваме с новия ни скин. Really cool. Straight away. Хора, абонирайте се, лайкнете видеото и това ще бъде за сега. Чао! Чакай, нашата мисия да победим общежитие. Хора, абонирайте се, лайкнете и реклама. Хора, много го прием. Хора, пустила, мате, unlocked. Хора, аре, чао. Абонирайте се, лайкнете и също играете тази игра. Ето играт с ножова и да играт с тези снежни топки. Чао те!